Здравейте на всички! Днес имахме едно запитване. Ако може отново да обясним как търгуваме опции по време на новини. По-рано през деня в реално време ви показахме как се търгува опция. Сега отново ще ви покажем. По-точно сега отново ще ви обясним, понеже вече няма как да е в реално време. Значи сайта, който сме избрали, където да следиме новините, се казва investing.com, един от добрите сайтове, които са с много добра репутация, ако мога така да го кажа. Има отделни други сайтове, където може да следите новините. Има сайтове и на български език, както и почти всички брокери. Те също си имат на техните страници секция за новини. Ние днес избрахме да търгуваме в 12 часа новината, която касае еврото. Ето, както виждате, 12 часа евро, очаквана висока волативност. Както сме ви обяснявали по-рано, новините, които нас ни интересуват, са с висока волативност и с средна. Но със средната волативност там вече по малко по-друг начин търгуваме опциите. Имаме в предвид времето, за което сключваме времето, за което сключваме дадена опция. Сега набързо да ви обясня. Преди да излезе ето тази новина, която е индекс на потребителските цени, предишната ѝ стойност е била 0,2%. Прогнозната стойност, ето тук се вижда, прогнозната стойност е била 0,3%, значи очакванията за тази новина са били новината да бъде добра, с което се е очаквало курса на еврото спрямо останалите валути, движението на еврото да поскъпне. В смисъл добра новина. За еврото да поскъпне, само да се прехвърлим на нашия брокер, който ние ви показахме. Така. Когато имаме добра новина, както виждате, обикновено тя излиза в зелен цвят, когато новината е лоша за самата валута, излиза в червен цвят. Имаме и така наречения неутрален цвят, в смисъл когато има съвпадение на предишна и на нова стойност. Сега, при нашата новина, ето тук, ето тази новина, която ние следиме. Както виждаме, предишната стойност на индекса е била 0,2. В 12 часа, след като излиза новината, тя отново е обявена като 0,2%. Защо обаче новината е в червено, въпреки че стойностите са едни и същи, както забелязвате, и тук е 0,2 и тук е 0,2. Това се тълкува като лоша новина за еврото, поради простия факт, че няма развитие самия индекс. Значи той се остава на същото положение, на което е бил. Когато той си остава на същите стойности, на които е бил, в голяма част от случаите това се тълкува, че той няма положително развитие. Следователно, това не са добри новини за еврото. След като новината, която ние търсим, излиза с така наречения лош характер за еврото, ние очакваме еврото да започне да пада и съответно сключваме сделки за опции за падане на курсата на еврото в рамките на 5-10 минути. 5-10 минути, в случая толкова сме ви показали, поради простата причина, че сме очаквали самата волатилност да бъде много голяма. Вече, ако вие си следите самият тренд, самото движение на дадена валутна двойка, може да прецените и да сключите опция за по-дълго време. Ето, както виждаме, днес в 5 часа, в 12 часа ние изключваме опции еврото да започне да пада надолу. Както забелязвате, сключили сме 8 опции. Значи ето 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8 опции, от които 7 сме излезли на печалба, имаме една губеща опция. Валутите, за които сме сключили опции, са съответно евро-долар, евро-рубла, евро-франк и евро-иена, като в последствие сме повторили отново тези 4 валути, но този път с срок на опцията 10 минути. Значи, ако погледнете, ще видите, че първите опции са били с срок 5 минути, а вторите сключени опции са били с срок на изтичане 10 минути. Горе-долу разликата между сключването на опциите е около 30 секунди. В рамките на една минута сме сключили тези 8 опции, за което все пак, когато търгуваме опции и когато те не са за дълъг период от време, а за сравнително кратък, би трябвало по-бързо да се протъргуват опциите, за да може да хванем съответната цена, която нас интересува. Друго, което сега може да ви препоръчаме, когато търгувате по дадена икономическа новина, значи ние можехме да търгуваме съответно и евро-паунд, но евро-паунд го избягваме поради простата причина, че в 11:30, значи половин час преди нашата новина, в 11:30 е излезнала много добра новина за паунда, съответно той също е силен и преценихме, че не е удачно в 12 часа да търгуваме валутна двойка евро-паунд. Друго, което може също така да ви препоръчаме, е когато търгувате опции. Сега ние в случая сме отворили 4 валутни двойки, но лично аз ви препоръчвам да търгувате една валутна двойка, максимум 2. Просто разучете валутната двойка, която вие търгувате, разберете как тя се държи, как се отразяват новините, всичко, което е, понеже има страшно много валутни двойки и няма как вие да сключите, да речеме, опции за всяка една. Сега в интернет има прекалено много клипове, в които също се описва как се търгува по време на новини. Хората, които са правили тези клипове, в голямата си част биха ви посъветвали едва ли не да сключите 20, 50 или не знам си там колко много сделки, когато дадена новина е потвърдена и самото движение вече е във вашата посока. Не ви съветвам това нещо да го правите. Това принципно са хора с голям капитал. Те са преценили, че примерно могат да отворят много на брой сделки. Идеята, която ние целиме, която ви обясняваме, е, че с сравнително абсолютно нисък риск вие да може евентуално да потърсите възможност да печелите от това нещо. Както виждате, всичките наши 8 сделки са отворени на стойност $5. Съответно имаме 8 сделки по $5 или ние сме инвестирали $40 в тази новина и съответно тази новина излиза в посоката, която сме предвидели, а именно, че тя е лоша за еврото и падане на курса на еврото и съответно ние сме инвестирали $40, а сме спечелили 7 сделки по $9, сме спечелили $63. Следователно от 12 часа до 12:11 за 11 минути нашата печалба от новината се равнява на $23. Сега, друго, което искам да ви обясня по време, когато търгувате на новини, на опции на новини, извинявам се, когато търгувате опции на новини, има случаи, в които въпреки, че дадена новина би трябвало да се отрази на вашата опция, да речеме сега новината е лоша за еврото, в случая движението ние го хванахме много добре, но поради някаква причина, дали било за време за изтичане, дали било някаква временна корекция непредвидена, е нормално опциите да не ни излезе и те да са ни губещи. Няма система, няма идея, или поне аз не съм чувал за такава идея, която да гарантира 100% печалба, абсолютно сигурна печалба. Повярвайте ми, много хора идват с такава идея
и много хора се заминават с тази идея. Когато търгувате опции, трябва да имате абсолютно стриктно управление на акаунта. Риск менеджмент, както се казва. Лично аз ви съветвам, избягвайте търгуване по схемата на Мартингейл, които се занимават с математика, а и които се занимават с форекс търговия, търгуване на опции въобще като цяло. Особено при опциите, при спот търговията не толкова, но особено при опциите, голяма част от клипове, които аз съм гледал, съответно на други колеги, въобще статии, които съм чел, много хора използват правилото на Мартингейл. Лично аз ви съветвам, не го ползвайте, понеже там ако влезете в една поредица от 4, 5, 6 губещи сделки, което принципно е възможно, това означава, че вие по всяка вероятност бихте си занулили акаунта, или т.е. вие бихте си фалирали акаунта и бихте загубили сумата, която сте инвестирали. А все пак, нали, идеята е да печелите нещо, не просто да губите. Затова ви казвам, много стриктно и много дисциплинирано управление на акаунта. Ето сега, както тук виждате, всички наши сделки са в рамките на $5, не повече. Вчера в един от клиповете и по време на вебинара ви показахме как се търгува с идеята да печелим малко повече. Има друг начин на управление на акаунта, но това е същността. Обикновено при Форекс търговията се препоръчва риск в рамките на 2-3%. При опциите, според мен, между 5 и 10% максимален риск е напълно възможно това да ви позволява да печелите. Напълно възможно това да ви позволява да печелите. Все пак математически доказано е, че ако имате идея или вашата търговия, ако е с успеваемост 59-60%, при фиксирана ставка вие винаги ще излизате на печалба. Ако вашата успеваемост е минимум 59-60%. Това е, което исках да ви обясня. Имаме клип сега, понеже този клип е с много лошо качество на звука. Просто не предвидихме, че ще има такъв голям проблем с звука. Ще се опитаме по някакъв начин да оправим самото качество. Ако не успеем да го оправим, може би ще спрем звука, за да видите точно ето тази новина, за която говорихме. Значи ето точно тази новина днес в 12 часа, как в реално време ние търгувахме, ако мога така да го кажа. Пак казвам, тази идея не гарантира сигурни печалби. Това е просто една идея, която ние ви даваме за търгуване. Всеки може сам да си измисли или да си направи или да разучи всякакви идеи за търгуване в случая на опции. Било то с технически анализ, било то с разни индикатори, било то по така наречения price action, без индикатори, без нищо спрямо движението, какво показвам. Това просто ние ви показваме идея как може да се търгува това нещо. Надявам се да сме били полезни. В скоро време в новия ни сайт ще има в секция видео, в която евентуално вие ще може да гледате наши идеи, по-скоро мои, ако мога така да го кажа, мои идеи за търгуване на фондовите пазари, за търгуване на опции, евентуално търгуване на определени индекси или на акции. Но това, надявам се, ще стане в близко бъдеще. Това е като нас цяло, значи основно да приключиме. Когато се търгува опция, просто изчакваме новината да излезе. Когато излезе новината, ако новината е добра, зададена,
Ако новината е добра за дадена валута, търгуваме по посока покачване на валутата. Ако новината е лоша, търгуваме по посока падане на валутата. 12 часа евро. Излиза индекса от 0,2, отново на 0,2. За нас това е негативен, лош резултат, поради простата причина, че той се стои на същото ниво, на което е бил, няма развитие. Следователно търгуваме за падане на еврото. Търгуваме в рамките на 5-10 минути. Ето, както отново ще ви покажа. В 12 часа излиза новината, в 12:08 аз съм включил първата опция. В 12 часа и 8 секунди, извинете, съм включил първата опция, 6 секунди по-късно включвам втора, 12 часа и 22 секунди, така 8 опции в рамките на една минута. Значи 12 часа и 8 минути и 8 секунди и в 12 часа 1 минута и 7 секунди, дори за 59 секунди. За 59 секунди аз включвам 8 опции с време на опцията между 5 и 10 минути. И тези 8 опции, както виждате, имаме 7 печеливши и една губеща опция. Тази губеща вече не е толкова фатална, при положение, че както ви казах, за 11 минути при инвестиция от $40 ние имаме доходност от $63 или $23 сме на печалба, което спрямо инвестицията ни е над 50%, което е много добре. Отново, надявам се да съм бил полезен. Ако успеем да се справим с звука на другото видео, ще ви публикуваме и него, за да видите просто как самата опция, как се действа точно по време на излизане на новината. Благодаря за вниманието на всички. Приятен и спокоен ден!